Здравейте, драги приятели! Днес записваме подкаст с Алексей Киряков а, на аудио и видео. Надявам се, видеото да стигне до вас. Това ще го видим в последствие, защото експериментираме с, с, с сложни технологии. Така, имаме няколко теми. Затова се гледам телефона. В момента избирам една, която наскоро обсъждахме. А, записал съм си да водиш и да следваш. Става въпрос за... Чакайте малко сега. Алексей, каже, здравейте, нещо. Здравейте, казвам се Алексей Киряков. Може би някои от вас са ме гледали в едно видео на Юли, за дропшипинг говорихме. Даже във две видеа. Другото беше за обслужване на клиенти в онлайн магазин. Забравил съм. Няма нищо. Толкова много интервюта ми взимат. <съща> Добре, днес ще си говорим за следване и водене. От гледна точка на това да бъдем Uh, какво е да бъдем добър, добри лидери uh, и какво е да можем да следваме добре лидери. Е, виж колко добре го казах. Все едно съм се го подготвил, но не съм. Да. Uh, uh -huh. давайте по темата малко. Дай да разнищим кое какво е, каква му е функцията и как там ще потръгне разговора, как uh, е добре да се работи, и предвид, нали всеки от каква ситуация, от коя страна е. Добре, но да, да, да дефинираме първо какво е лидерство. Да, и... това имах първият. Друга, Интересното другата. е, между другото, че онлайн а, има супер много информация за това как да бъдеш добър лидер и никаква информация за това как да следваш добре един лидер. Едва ли не всички искат да са лидери? Може би така излиза. Ама той е примамливо да си лидер. Въпросът е дали можеш да го овладиш. То е увър... но, но там е игра с огъня. Огъня е добро, добър инструмент, ама някой път Пари. Да, ами добре, да започнем с лидерите тогава, защото е да. по-известно, пък после ще стигнем и до другото, което е пък по-важно. Добре, лидерство, какво ще рече, да, да имаш власт, така да кажем, или подчинени хора, на които можеш да задаваш определени задачи или да контролираш изпълнението на задачите, аз така го разбирам. Да, да ги организираш, да ги оптимизираш, да си вършат да. работата. Това е най-общо казано, но естествено трябва да споменем и клишираните неща, които са, че един лидер трябва да може да сплоти отбора си или екипа си, да ги обнадежди в моменти, в които всичко изглежда безнадежно. Тоест, аз според мен това е по-важното и да ги накара да работят като екип. То това е... Това да, си, Искот, но най-вече самата дума лидер означава от английски а, някой, който води. И да води не означава нали, задължително да, да командва, да бъде гаден. Нали, понякога е хубаво да бъде гаден. Необходимо е. Но много е важен фокус върху това някой, който води. Да водиш означава да си преди другите, пред тях и ти убираш първите удари. Да. Нали, прокарваш пътя и след това им казваш, от тук се минава така. Нали образно казано? Да, съгласен съм. И обаче има една друга тема. Как се става лидер? А то лидер става ли се? Раждаш ли се? Някой те прави лидер? Ами, един за да бъде официално лидер. В случая, а, ти имаш бизнес, аз имам бизнес. Така да, имаме бизнеси. И, и имаме хора, с които работим или които работят за нас. А, и в тази позиция сме. Лидерска позиция. Обаче, интересното е там, че човек може да стане лидер. А, говоря формално да стане лидер, не толкова дали характера му е на лидер или не. А, формално може да стане лидер по два начина. Единият е той да си създаде ситуацията, другият е да бъде пуснат в тази ситуация. А, ако не разбираш, сега, сега веднага ще светне. Не, аз Лед... мисля, че те разбирам, да. Да, едно нещо е да работиш с някой, който е основал една компания и той знае от а до я как работи всичко вътре или почти всичко и може, когато ти каже нещо, да бъде сигурен на 99%, че ти казва правилното нещо. Друго е да бъде лидер някой, който е а, управител. Нали, разликата между собственик и управител. Управителят е нет лидер. Който не, си, не се е издигнал по стълбичката или не е създал този бизнес, но му се дават правомощита да го управлява. Като това променя доста а, начина по който работи и мисли. Е да, най-тият лидер със сигурност има по-различна нагласа от а, лидера, който е създал екип, когото да води. Или mm -hmm. който да води. Едното е, профе... е там, че... да. Едното е професия менеджер, както е сега по-популярно, а другото е. Там е разликата, че. А, без значение. Тоест, хубаво е, без значение дали си наед лидер или самоиздигнал си лидер, според мен. Добре е да приемаш нещата, винаги все едно си самоиздигнал си лидер. Но не като в негативния аспект, т.е. провъзгласил си се, че си най важният и най-главния. Просто да вършиш работата така, сякаш е за Да, Но то, то пък точно това нещо въжи за абсолютно всяка ситуация, във всяка, ако говорим за работно място, за всяка длъжност. Когато си гледаш работата така, че все едно го правиш за себе си, винаги има добър резултат. Да, проблема е, че когато един лидер е нает, когато един менеджер, управител, а, той знае, че функцията му е да се грижи за бизнеса, все едно е негов, но стимула да се грижи за този бизнес е от една страна финансов, от, нали, да си изпечели заплатата, а, от друга страна обаче от страх от собственика, малко или много. Съответно, понякога, а, вярно, ако ти имаш собствен бизнес и се грижиш за него, има неща, които не доискосоряваш, понякога ги правиш наполовина, но когато е нет лидер, той много неща ще ги прави по-добре, защото само част от задачите, от задълженията, обаче пък други ще ги прави колкото да отметне тази задача. Докато някой, който е създал един бизнес, няма да го направи колкото да отметне задачата, ще го направи мислейки за бъдещето. Така е. Окей, okay, и тук сега, след като различихме това, какъв трябва да бъде един добър лидер? На първо място отговорен за, за собствените решения и за решенията на тези, които води. От там нататък когато една организация или фирма има ясна цел, в случая повечето фирми имат цел да, да стават по-богати, ти трябва mm -hmm. да работиш към това, фирмата да става по-богата. Как може да стане това с по-добра услуга или по-добри продукти? Mm -hmm. И, и а, нали, аз това винаги повтарям, когато за нещо, без значение какво има работещ модел, и, и този модел е доказан и работи някъде. Не е нужно ти да измисляш нов, а просто да го копираш. И няма нищо лошо в това да копираш. Сега ще дам пример. Често си говоря с приятел, който живее в Германия, относно наказанията към шофьори, които извършват нарушения на пътя. <сък> а, аз едно не мога да разбера. Сега малко се отплесвам, но надявам се да стане. Не, ясно. аз всъщност предпочитам разговора и отива в различни посоки. Така или иначе. Аз. Да. Да, примера с наказанията в Германия и България е следния, а, може би всички знаят, че една глоба в Германия като стойност е много по-висока от тази в България, но също така, тя и процентно е по-висока, спрямо заплатата ти. Mm -hmm. Сега, тук ако паркираш неправилно и не ти вдигнат колата, е 20 лева. Аз бях глобен при няколко години, мисля, че все още е 20 лева. А, този приятел в Германия, той работи куриер и често трябва да спира на всевъзможни места, под 50 няма. Сега, един германец взима няколко хиляди евро, тук обаче също не сме по-назад, примерно в София се взимат няколко хиляди лева. Съответно, германец е губен 50, ти тук си е губен 20. Но, какво става вече за по- сериозните нарушения. Примерно превишена скорост или минава на червено. То това е не дай си боже там. Да. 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 Там, а, освен главата, се взимат и точки. И интересното е, че сега дано не бъркам, но точките са или 6 или 7. Пълния им брой. А тук. И... Колко имаме? Не знам, десетки са май. 26 ли? Тук сме много, варша. И там при едно не спиране на стоп, мисля, че взимаха поне една. Сега мога да бъркам цифрите, но ти представи си да имаш 6 точки. И за. Една грешка, дори твоя, да минеш на червено, те ти, ти взимат една. Това колко процента е? Една шеста. Сега не ми се смята. Но е сериозно. И интересното е... Да. да, и после идва момента с глобата. Ти знаеш, там ако не платиш до една седмица, става двойно. Ако не платиш до две седмици, става тройно. Ако все още не си я е платил, а, не знам какво следва. Но Запор че на банковата ти сметка, а то няма друг начин да ти платят заплатата там. Да. А, съответно, ти работиш и ти се отпуска, нали, може да използваш някакъв малък процент от заплатата си, изчислен колкото да преживяваш, докато не се изплати автоматично всичко, което дължиш с лихвите. Глоба а лихвите стават сериозни. Да, лихвите стават да. сериозни. Има, има събира... Аз съм виждал българи в чужбина, които както в България си мислят, е, той има давност, тук след 5 години ще забравят за тая глоба, само след година и е нещо, Ситуацията става много сериозна и, и, и по-добре да си а, правилно организиран и да имаш наистина банкова сметка и да получаваш заплата, защото иначе ще трябва да си платиш по друг начин. А, нали, няма такова. Минало е време, забравял съм. Mm. Няма такава опция. Абсурдна. Та примера с а, варианта в Германия и глобите, аз не разбирам. Може би защото не съм компетентен, не знам, защо не се прилага в България точно това нещо, пък, с нали, каква стойност да бъдеш глобен, и освен паричната стойност и точките, които ти взимат, защо просто не се приложи тук? То не иска и стотинка това нещо. Просто трябва някой чиновник, ли, който се занимава с това, да сложи по една нуличка отзад на всяка глоба. Това би как... било страхотно, обаче аз смятам, че дори ако не се добавя нуличка или каквото и да е към глобите, ако просто се съставят глоби, а, ще се напълни тая хазна доста бързо. Добре. Смисла, дори да няма никаква промяна в законодателната система, а, всичко, всичко е окей, okay, стига просто да се прилага закона. Аз постоянно виждам тук до офиса има една уличка, постоянно в насрещното, постоянно неправилно паркирали. С нощи бях с сина ми, пресичаме пешеходна пътека и не можем да, да приключим процеса на, на пресичане, защото в другия край е паркирало дълго комби на мъж с детенцето си на възрастта на моя син в колата. И той е навижда, обаче въпреки това тръгва назад. Съответно, ние не можем да... Нали, не като да ни блъсне, просто ние не можем да пресечем. Той тръгва назад, ние сега пред него ли да презичем да чакаме по средата на пътя ли, да се опитаме да го заобиколим ли, като не знам дали още назад ще дръпне. <към> Посочих му пешеходната пътека, нали? Малко той не, че не знае, че е там, но да, да се замисли, той направи типичната, типичния отговор, нали? Физиономия. А, прав кво съм. Бе? Да, какво бе? И нищо, продължих си, но, но... Uh, това става не заради ниските глоби, а заради това, че въобще няма глоби, защото аз имам чувство, че ако стана uh, катаджия, uh, мен ще ме защото ще, ще им разваля, uh, разваля начинът на работа. Просто за един ден мисля, че няма да ми стигне тестето с, за, за фишове и глоби. И ще ме разкарат там, защото ще, ще създам кофти пример, че трябва да се работи. Не знам, то няма нужда да работиш, може да вземеш едно столче да седнеш и просто да гледаш, и то всичко се случва при учителите, така Именно. че не знам дали, дали отговорът се крие там в, в повишаване на на глобите или да се направят по-страшни или просто да се приложат тия, които са в момента. Защото един път ще го убият, ще се едосаш, ще кажеш, то еди какъв си, ма го уби", ама втория път, като се случи, вече ще се каже, дай да няма трети, защото нали, дори да имаш излишни пари, едва ли пък имаш излишно време. Така, че... да, това ми беше мисълта сега. Дали финансово глобата ще жули или пък ще ти вземат книжката. Факт е, е, че има, има, има система, която работи. И, и това нещо най-мейят, че не изисква никаква инвестиция или да но съм прав сега, защото ние с теб не сме компетентни на тази тема. А, нали, много е лесно да съдиш от като примерно тези от ВК как да обаят, си, ще те пащо да обаят така. Ама <към> за, защо просто тези, които пък са компетентни, не копират. Не мисля, че струва нещо това. Някой да, да поправи, ако бъркам. Да, би Но, би не било мисля, много че... лесно, ако просто изкопират тази система. И за друго нещо, може, при година, две говорихме нещо ново, бяха измислили в София а, нещо уникално и не си спомня какво беше, обаче го обсъждахме и стояхме и свикахме. Ами. То е така във всяка столица, защото трябва да бъде приложено това нещо, за да работи. А, нещо беше за плащането на. Аха, сетих се. Да си купиш едно билече, то да има валидност еди колко си часа а, и определени зони, нали, радиус от центъра в определени зони да се движиш и да можеш да смениш превозните средства с едно билече. Затова обсъждахме и беше като някаква гениална идея. Която аз съм живял по този начин и е супер практично и няма нужда някой да е гений за да го приложи. Разбирам, че това е което имаш предвид. Просто може да погледне как го правят там и да го направят тук, а не да си казвате, ами сега това как ще стане, ами тук ще трябва ли да пишем нов софтуер. Купете същия софтуер, платете същите пари, купирайте цялата схема и просто направете ни брошурки хората да знаят как работи. Това е. Да това ми беше мисълта. За С да... Попирането. Да, можеш, ако си новоназначен лидер и се чуеш какво да правиш, как да подходиш и щом си на... ако си на етапа мислене сега как да подкарам аз този екип, имаш безброй примери, които да последваш. А, не е нужно нали, сега да се измисля нещо ново, в случай, че не знаеш. Можеш да копираш лидерството на доказаните световен мащаб. Какъв е проблема? Или пък другото, а, сега рядко се случва някой да няма работен стаж, един ден, изведнъж да стане. Не е толкова рядко всъщност, но това, е <съм> е това е съвсем друга история, да. А, но все си работил някъде, за да стигнеш до това ниво, сега да си лидер на някакъв отбор, някакъв екип. Ти си имал поне един шеф, ти mm -hmm. си виждал какво той прави добре и какво не и от твоята призма можеш да прецениш къде е средата или къде е успешният курс, на къде е. С теб сме си говорили няколко пъти за един мой бив шеф, за когото съм ти казвал много хубави неща, именно заради лидерството му, понеже той беше, той е най-вероятно още Вслушва се в работниците си. глези ги дър, а, от към а, заплата, база, работна база, работна среда. 13-14 заплати сме взимали някои години. Нали? Това не може да се отрече. А, и се държеше много добре с а, когато имаше сериозен проблем. Ага. Когато някой сериозно сгафи. Викаше го. И в никакъв случай не се започваше с агресия. Интересното е, че при по-дребни проблеми, пък беше шум братната, явно се ядосва на някаква Може нова би глупала. при по-големите проблеми му се включва този механизъм на а, сега спокойно, за да го изговорим, за да го разбере добре и да не се повтаря грешката. Пък при по-малките, може, би не, не се активира този механизъм и действа първосигнално. Възможно е. Но това много ми харесваше, как а, той се отнасяше към. А, сериозни грешки на някои дори и аз съм имал сериозни грешки, всеки прави а, да си спомням един случай, без детайли какво стана, какво не стана, но той бях привикан да си говорим и може би се сещаш какво усещане имах аз вътре пулс висок, mm -hmm. притеснение а, зачервен той ме посреща сутринта, усмихва се, каза влез, дни в неговия нали, офис, аз сядам гледам надолу, виновно и първия му въпрос беше, наспали са добре, някакви такива неща ме попита. Това, не знам дали това спокоително ли се създава още повече напрежение. Не, ме мен спокои, защото той от а, такива елементарни въпроси лека по лека загатва на там, и той винаги обичаше да, да говори с... А, като използва случки от някакви притчи. И mm -hmm. такива или филми, нали нещо, което всеки знае. И, и те насочва към всъщност проблема. И целият разговор минава леко, минава тихо. Обаче, поне при мен, аз като излезна от неговия офис след такъв разговор, аз съм с, с, а, много мотивиран и с такова впечатление оставам, че първо този човек продължава да ми има доверие. Той е наясно, че аз не съм направил нарочно грешка. И то е много наясно, че аз точно това нещо повече никога няма да го повторя. Mm -hmm. И то най-вече. Е да, и то най-вече заради разговора му. И още нещо, което пък не знам ти ли го беше казал, ти ли го дефинира като а, похват и метод да не караш подчинен да си плаща за грешката, а да му остане като дълг. Uh -huh. uh, точно това си мисля, като приключи с тази история, ми е хрумна точно да разкажа това. То е много кратичко. Uh, единствената ми официална работа на договор в живота е била в продължение на една година. Бях uh, касиер в супермаркет. Не точно касиер, аз правих много неща, но главно бях на касата. И това, което ми направи впечатление е там, uh, това е в Испания, не в България, защото ще кажа това къде се е случило. Uh, ако... Нали, нормално е през деня взимаш пари, връщаш пари, източинки, напред, назад, банкноти. Много рядко може да се случи да ти излезе касата на нула. Значи или си на минус, или си на плюс. И още първия ден, а, първия ми след работен, на мен ми липсаха около 40 евро. Доста кръгло, нали, не 42,50. Те по принцип са кръгли цифри, ако бъркаш в банкнотите. 40 евро ми и направо изтръпнах. Или 20 да бяха. Нещо такова. смисъл не е нещо, което да го пренебрегнеш. Нали, ще заболи да го изкараш от джоба. Е така просто да го оставиш. Особено ако си представиш, че всеки ден ще бъде така. И аз се притесних и управителката каза, понеже тя беше нали, постоянно до мен да ми показва, да ми обяснява, върши се работа, после пак се вършиш и имаш нужда от помощ и така нататък. И за... приключваме смяната, а, броим парите, аз ги броя, излизат на минус, тя ги броя, излизат на минус и аз казвам и какво правим. Тя ми каза нищо. Пиши колко излизат и готово. Ама, дарема те те са на минус. Тя ми каза, няма проблем. Ама не, аз трябва да ги платя, Не, няма нужда да ги плащаш. И си викам, нали, първия, първата реакция мисловна е как така? В смисъл, хм. наистина ли ще се минат и ще са 20 или 40 евро на загуба. Следващото мисъл беше ти са много хитри. Защото аз съм допуснал грешка. Ако аз си платя за грешката, по този начин си изкупвам вината. Да. А ако нямам възможността да си платя за грешката, тогава а, много по-силно ще запомня и ще бъда много по-внимателен. И сега мож, могат нали, хората да кажат е това България няма да случи, може да се случи по друга форма. се е направил... е случва. На мен ми се случва това нещо. Да, но може и да по друга форма, може да е както в твоя случай просто една грешка. А, това съм го правил със служител. Той да допусне много глупава грешка. Не да прави нещо много сложно и да обърка нещо. Не. Той прави нещо, което го прави всеки ден, просто в един момент е спрял да мисли и е действал като робот и е направил нещо глупаво, което е тъпо. Съответно, аз го питах за потвържение, нали, така и така и така ли направи? Да. Защо? Ами за да компенсираме взели какво си. Така, добре. Сега вместо да компенсираме това, което се е случило, е, че ние сме на още по-голяма загуба, защото си направил две, от които едното е изчезнало автоматично и сме направили едно, а пък ние сме имали две в ръкава. Нали, а, Аз малко не те разбрах. Тук. Няма значение. Въпросът е, че в много познат за него процес той е решил да направи уж нещо добро, но не е помислил и е направил по-зле за фирмата. И му казах, виж, в такава ситуация, според това, което си направил, резултатът е такъв, такъв и такъв. И той се е той не знаеш, че е допуснал грешка, не знаеш какъв е резултата. Обясних му, на него му стана тъпо и ядоса се за това, че е допуснал грешката. Аз му казах, няма нищо. Аз съм сигурен, че това няма да го направиш пак, защото няма как да го забравиш. Нали? Това е нещо много специфично, което го правиш всеки ден, обаче сега разбираш как работи. Точно това. И знам, че няма да допуснеш тази грешка. Не се А Ами да, обаче клиентът е платил за това. Няма нищо. И тази грешка никога не беше допусната отново. Никога. Да. Наскоро пак с един служител, а, там подействах по друг начин. Един служител направи така, че се изложихме пред клиент, защото работата беше свършена, просто не беше предадена. И. Какво правим тази ситуация? Значи, клиента не е платил, аз му изпращам фактура да плати, той ми каза супер, аз ще платя, ама не съм си получил. А, а, а те са минали два месеца или три месеца, и аз си мисля, че всичко О. е наред. И се оказало, че просто не е предадена работата. Съответно, нали, отиде малко напрежение към, към този служител, в никакъв случай караница. Но ето ти друг пример за това как, защото много хора ще кажат, аз не работя с пари. А, ето ти пример, по който може да направиш така, че служителя да не плати за грешката си, за да не си изкупи вината, а да му остане като, както казват хората, като обеца на охото. И да. смятам, че е много по-ефективно. <към> на мен са ми го правили, оценявал съм го, защото наистина съм бил много по-внимателен. А, до такава степен, че в супермаркета веднъж няколко дни подред липсваха пари. Те са наясно, че аз не ги крада тези пари. Дали, има хора, които а, решават, че могат по този начин да приберат някакви пари. Само след няколко дни се усеща какво се случва. Аз никога не съм го правил и знаех, че те не го мислят. Но ми стана толкова гузно, че веднъж извадих пари от джоба си и попълних това, което липсваше. А, и не се чувствах глубен. Чувствах се като сгрешил и дори тайно поправих грешката си от чувство за вина. Но го нямаше в мене това чувство на ярост. Пак ме губиха, а, взеха ми това, заплатата ме толкова, пак те ме взимат толкова от нея. А, аз за какво работя? Нали, типичните мисли, които минават през главата на човек, когато бива глобен. Сега това не е приложимо при, а, при ситуации на пътя. Нали, това, за което Говорихме, да не те го обятаме да ти дадат 20 лева, за да си паркирал неправилно. Е, не, тез, това са много различни неща. Но даваме съвсем различни примери, защото се глоби и глоби, но, но методът е съвсем различен. Mm. А, добре, имаш ли някаква друга идея като съвет за лидерите, нещо, което ти хрумва, преди да преминем към това как да следваш добре един лидер и защо това е важно? Аз винаги се сещам за за израза, но не кой го казва, сега ти сигурно ще ми кажеш кой, но а, един умен лидер не има е по-умни от него а, <съпиш> помощници. Много важно. Не толкова важно, защото хората не го знаят, важно е, защото хората се стремят към точно обратното умишлено. Именно, всеки го знае, но а, иска да е най-умният в отбора. А то въобще няма нужда да си... Нали, лидера, най-доброто качество на лидера не е да е хитър и умен. И да знае. Да, не е задължително да знае. А, е сега веднага ще дам пример. Последното ми работно място беше... Аз съм работил предимно в агросферата, бил съм сервизен специалист. за първия шеф, който говоря, беше човек, който ми даде възможност с нула знания, Работих при него 6-7 години, след което се преместих в конкурентна фирма, без лоши чувства, без всичко си мина както си трябва, професионално и с добро отношение. Отидах в друга фирма, началник сервис. Значи mm -hmm. аз 6-7 години съм се учил по топеката на началник, който съм имал, и след това ме преместиха като началник сервис. Mm -hmm. а, Бях шокиран, понеже сервиза, кой, който трябваше да управлявам, имаше 6 или 7 човека, от които само един беше по-малък от мен. От тук се започва с една предубеденост от тяхна страна. Тосмадок. тос адок и в същото време те ме знаят. Тоест, аз съм в Стара Загора, работим с uh, един бранд машини. Те са един модел, ние сме друг, нали mm -hmm. най-просто казано. Знаят ме. Не, малко или много знаят ме. В този екип от 6 човека, в другата фирма, първо аз идвам като някакъв келеш там. Второ, аз им пристигам и те имат очакване, че аз ще разбирам от абсолютно всичко. И трето, аз никога не бях, не съм имал такава длъжност да водя екип, особено mm -hmm. на такова високо ниво, защото фирмата е Titan Machinery. Огромна фирма в световен мащаб. И престигам аз първи ден. Нямам опит, нали, пак казвам. И не знам как да се държа. Затова решавам да се държа както винаги съм се държал на ново място. Свит. Mm -hmm. мълчалив, Не приказваш, много. Ако те питат тогава. А, усет... Аз там работих 6 месеца и напуснах. Но още от първия ден се усети как аз съм зверски подценяван. Обаче в същото време те не знаят аз точно какво знам и до каква степен. Имат някаква представа, че съм се занимавал с GPS, там прецизното замеделие, но нямат детална информация. И първите дни много сериозно ме подценяваха, обаче в същото време аз имам отговорни задачи спрямо тях. Аз трябва да им казвам, да казвам на всеки къде, какво да отива да прави. Mm -hmm. Пък аз, аз не знам кой в какво е специалист. Горе-долу ми нахвърлиха информация, този разбира двигатели, този разбира тези какво си. Пък аз съм свикнал в предишната фирма, всеки да разбира от всичко. Сега, за хубаво или лошо, ам, бяхме взаимозаменяеми. Mm -hmm. С леки изключения. Естествено, всеки си има силни и слаби страни. Един беше много добър механик, друг електричар. Обаче в Titan Машинари аз не знаех кой какво е. И ми ги нахвърлиха така. Този е по двигателите този е по компютрите. И общо заето, сега не искам да ги обиждам момчетата, но от 6 човека ми казаха за 2-3 часа че са по нещо. И аз попитах другите за какво са. И те ми казаха, ми, и те могат всичко. Което ми стана ясно, И с... ми сега няма да го казваме така, защото работиха, имаха дълъг опит. А... добре, разбирали се от всичко, но без голяма дълбочина в нещо конкретно. Да. Mm -hmm. Да, така да кажем. И като младок и новак във фирмата, сега влиза ти някакъв чисто нов и ти застава на, начало на, ня... на... на дарен даден екип. Подценява много. Аз търся баланса в комуникацията с тях. Съответно, аз трябваше пък да седя в един офис. Аз съм с работния гъщерезон, но едва ли не, не ми разрешаваха да работя физически. Аз трябваше да ги, да ги управлявам. Да. И тръгнахме накриво, някои от тях естествено се подиграваха. Така не ми взимаха на сериозно. Думите, Въпреки, че тези думи на мен пък ми бяха спуснати от по-горе, да кажат този ремонт да се извърши, аз трябва да реша кого да пратя. И един ден какво реших? Халето им, работното хале беше мизерно, човек. Мръсно. А, може да си представиш в работно хале за трактори и състотпанска техника, какво може да падне от един трактор, само отката mm -hmm. от, от, от като спре. Да. Много, много мръсно и аз ми казах, момчета, трябва да почистим тук. И те, а, ма, някакви такива изпълнения, отговори. И така няколко пъти се опитах да ги подкаря. Хайде да почистим. Никога не съм си позволявал да кажа почистете. почистете. А, да. Абсурд, това е невъзможно. И един ден, когато всичките ги пратих някъде, аз останах сам в халето и си казах, а така. Човек, разместих всичко, подредих всичко, почистих, избърсах им инструмента, защото беше целя в масло. Имаше едно място в халето, дето имаше локва от масло и чакат да се изпари. Можеш ли да се представиш за какво става? Много грозно. И понеже на такива места има стърго... дървена стърготина, която пила маслото все пак, защото явно има моменти, в които чак на тях им е било гадно да седят в това нещо. Та почистих всичко, изметох и го подредих, и ги чакам да се прибират. И почват да се прибират един по един. Обаче беше вече атмосферата такава, че те колективно не си говореха с мене, mm -hmm. а аз не страдах от това. Даже ми беше хубаво, защото и аз пък до едно време не исках. Нямаше какво си кажем, освен по работа. Коренно различни хора бяхме. Без история, без минало. И ги чакам, и прибира се един, прибира се втори, прибраха се всичките, и аз се си сидя. Аз знам, че моите задължения, официалните, са преди края на работния ден да им събера работните карти. Това е нещо, което те са ходили да работят някъде и са описали какво са правили през mm -hmm. деня и кол колко време и къде. И оставям ги да седят в халето и влизам на края на деня. Мълчат. Никой нищо не казва. И аз казвам здравейте, момчета, как мина всичко. И почвам да подавам ръка, нали да взема работните карти. Правя се, че нищо не е станало. Mm -hmm. А, защото ги виждам, че те не могат да реагират. И така ги оставих. На другия ден има оперативка и се събраха всичките. Идват колеги от другите. Нали, тя, Оперативката беше такава, че колеги от всички отдели се събираха там в работното халя да пият кафе и да. някакъв брифинг. Какво се казва? Оперативка. И влизат хора от другите отдели и са стъписани. Почват се оглеждат какво става тук. И се оказа, че от години никога не е чисто това. Wow. Нали? Не, говорим, не, говорим, за 2-3 години. Много дълго време е това. Те не могат да се познаят а, мястото, където пушат цигари. Кой го направи това? Кой го направи това? А, ама видя само един колега от, а, не знам, май от резервни части беше. И той тогава ме пита, ти ли се, защо чистиш сам? аз му казах, така, защото не обичам мръсти да вирея, не много е гадно. И той каза, ми Алекс изчисти, и те всичките такива мълчат, те не могат да реагират. Та, виж с каква дреболия, сега аз не казвам, че това обърна камъка в отношенията ни, но подобни неща доведоха до а, това, че аз като им казах, пичове, вече на 6 месец, аз напускам, беше ми приятно да работя с вас, ние вече, вече с някои си имахме майтапи, то тръгна разговор, по се, защото и други неща направих, които реших, че ще им спечелят вниманието, в същото време няма да приема, че се надувам, защото ти сега, ся... ама още приемеш, че някой се прави на голяма, на голяма търкат, когато фанал метлата и чистим ростилата. Да. Ако купиш кебабчета към... на всички, различно ще възприятието, ама ако изчистиш нещо за всички, е съвсем различно. Това е мизерна работа, никой не е искал да го върши с години това нещо. И изведнъж началник сервиза си ти чисти мръсотията там. И с още два-три два, такива хода видях, че те много се впечатляват. И е, като им казах Пичо, я напускам, е, двама-трима дойдоха и казаха, не, де, такъв човек не сме имали тука. Сега, аз въобще не разбирах и на 30% от двигатели, както разбираше единия. Mm -hmm. не, раз, не разбирах и на половината на електричарството, което разбираше другия. Mm -hmm. Нямах а, а, и на 10% опита, който имаше едно старо куче там. Много готин, дядо. А, обаче, а, и ги питах, имаме проблем с двигател. Отивам директно при този. И му казвам, кажи ми какво да направим тук, защото аз не знам. Мога да ти извадя книгите, ще ти прочета на английски, ще ти, а, защото той пък не знаеше английски, май. Или поне не перфектно. А, ще ти прочита на английски какво казват, ти ми кажи от твоя опит, дай да решим какво да направим, питах ги бе, питах ги, нещо което предишният ми началник в предишната фирма а, беше под нивото му да дойде да те пита човек какво да правим тук сега. Как, как трябва да се направи нещо, да. Да, какво да правим. Той винаги излизаше с номера, аз ще взема решението. Добре, то така или иначе ти трябва да кажеш последната дума, ти си началник. Ама чуй малко какво ти казваме тук бе. Ние сме на бойното поле, ти си не изпратил е там. Ние се връщаме и ти казваме, това е така и така. Ти не дей да ни прескачаш нашето впечатление, защото все пак ти на нас разчиташ, ти утре да рапортуваш, че всичко е наред, нали? Да, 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 да. И това е, аз нали, 6 месеца бях началник, никога не съм бил при това и в момента въобще пак не се имам за началник. Даже единия, <сък> едното момче, което работи за, за мен, Нали ние на по WhatsApp си пишем, той движи града, върши разни неща и ми пише шефа или бос нещо в началото. страя mm -hmm. го два-три пъти и му казах, Дани спри, много е гадно това, просто пиши ми Алекс или пък нещо си измисли. Моля се не ми казвай така, аз гадно ми е да го прочета, пак не знам колко ако ми го кажеш на живо, ще изгледам странно. Та ако това, дето до, до сега дрънках, може да е полезно на някой. А, със сигурност. При, при, при мене проработи страхотно, особено в Titan Machinery. Аз доволен се тръгнах, с а, гордост си тръгнах и сега, а, нали, то малко така само, самохвално звучи, но а, двама човека не бяха ОК okay, аз да си тръгвам от подчинените ми, mm -hmm. което е награда за мен. Ето ти, ако си вършиш работата, те няма да искат да си тръгнеш, защото по принцип е малко вероятно някой да отиде, който да се грижи за това нещата да се случват по правилния начин. А, а иначе, Станислав, а, момчето при нас, което се занимава с най-вече обработка на видео и подобни, той, той ми пише някой път началник. И да да, тълко правиш като на шега, не, да, да, като не като обращение. обращение. Но сега аз не знам дали защото ние сме друго поколение, не знам дали защото времената са други а, или по някаква друга причина, но е това, което казваш, нали, не се чувстваш като началник в момента и аз не се чувствам като началник. И начинът по който аз гледам нещата е, че това са хора с които работим заедно. А, нали някой работи в фирмата, добре, ние работим заедно. И в интересна истината, по-подробна информация ми дава те на мен за това, как аз да си върша работата, отколкото аз на тях, как те да си вършат работата. А, няколко бързи примера. Практически едно от главните неща, които правя, е аз да снимам. А, когато снимам видео... Преди да отида и да започна някакъв проект, аз говоря с Станислав за такъв тип проект, как иска да го снимам. А с кажи: какви... че Станис... аз аз сега знам, че Станислав пък обработва видеята ти, но мисля, че трябва да го кажеш. Аз не го ли споменах преди минутка? Мисля, че не. Занимавам се най-вече с обработката на видеа. А, та, той ми казва, според проекта, как ги иска, защото аз създавам. А, суровината с която той след това ще работи. В тази суровина аз съм човека, който допуска грешки при създаването на тази суровина. Аз снимам и докато снимам, аз правя грешки. А ако после липсва нещо, то липсва заради мен. Ако после нещо не е направено, както трябва, липс... е взе направено заради мен. Та, неговата, огромна част от неговата работа не е просто да съедини материала, който аз му изпращам, а и да ми покрие гърба на мен. И ако аз искам да ми покрия гърба на мен, защото в крайна сметка искам клиента да е доволен, аз трябва да мога на да него и трябва той да ми каже как да направя нещата, за да му бъде на него лесно да работи в последствие. Ти примерно съм изпращал а, папка с снимки, видеа и така нататък. Снимки в два формата плюс видеа. Ти просто пускаш всичко в една папка и ми изпращаш. Ако аз спрашвам нещо такова на Станислав, аз изпращам папка с името на проекта. Вътре, видя от тук, видял от там, видя от тези къде си, три различни папки. А, после снимки, а, папка снимки, папка или какво си. Всичко е така разделено. Той не е идиот, естествено, но ако беше идиот, пак ще се ориентира, за да може той да не се налага да мисли за тези неща, а да му го дам всичко ясно, точно, подредено, за да може той да, да си върши работа добре и да, да има силата да вкара креативност в тази работа, а не тази енергия да се изхъби за подреждане и разучаване, кое как съм му го пуснал и изпратил и как да си го подреди, за да може те първа да започне работа. А, тъ, после снимаме, ако снимаме периодично едно и също нещо, той ми казва, виж следващия път като снимаш направи го така и така и така. А, ако можеш промени тази настройка на тази камера, за да постигнеш и какво си, или пък ми спрашва скриншот, виж тук има такъв проблем, не знам от какво се е получил, тества и разбери какво е, и аз той адам, ти казва. Действа, той, да, ти той, той ми казва, той ми нарежда. И аз искам да е така, защото ако не е така, крайният резултат няма да е добър. Ако крайният резултат не е добър, не е окей. Okay. Нали, няма как това, това да бъде растящ бизнес. Та, а, а какво му казвам аз на него? Аз му казвам: а, след два дни ще получиш материал за това и това, трябва да се направи това и това. Ще получиш имейл с допълнителна информация, с лого на бизнеса, с а, шрифтове, които използва в бранда си, с цветове. Знам как да му изпратя всичко. Той го получава и аз просто виждам един крайен резултат. А, до такава степен си имаме доверие, по-скоро аз имам доверие в хората, с които работя, нали, не само Станислав, но при почти всички от тях аз не поглеждам, в смисъл задавам заданието и издавам фактурата на клиента. Това хм. ме е цялата работа. Аз не поглеждам какво е направено за този клиент и сега много хора ще си кажат, нали, голяма, голям автогол си вкара като го каза това нещо. Не. Просто аз съм толкова сигурен, че те знаят по-добре от мен кое как да направят. И ако първо аз ще загубя време, второ ще им създам напрежение, ако искам да преглеждам нещата, да ги наблюдавам, естествено в, в началото на всеки проект аз ги разучавам, проучвам, преглеждаме и полираме процеса, за да върви на, за напред добре. Но след това, когато видя, че всичко е наред, аз примерно, може да погледна нещо веднъж на 2-3 месеца. Питам постоянно клиента всичко наред ли е, има ли нужда от нещо, имаш ли някаква забележка, кажи ми, това ми е работата, да знам какво се случва, да, да правя нещата. Но в повечето случаи не наблюдавам, не гледам дори крайния резултат. Буквално дори а, между другото, вече се случва хората да, да, да ме познават по улицата от реклами по телевизията. А, и тези реклами, които вървят по телевизията, аз не съм ги виждал. В смисъл, ние сме ги създали, аз се показвам в тези реклами, говоря в тези реклами, аз не съм ги виждал. И баба ми ми казва. Много си хубав в тези реклами, баба. Много добре говориш. И аз казвам благодаря. Не съм ги гледал, но щом казваш, със сигурност са, сигурно са а, добри, защото нали, ти си типа човек, който трябва да ги хареса като цяло. А, това доверие се изгражда по, по начина, който ти описа по-рано. Аз просто исках да обясня крайния резултат, който един а, л, л, лидер може да очаква, един служител може да очаква, като крайен резултат от това нещо. Невероятно е това, че аз мога да си свърша моята работа, която примерно отнема един ден за даден проект, и след това просто да комуникирам по имейл, дори на практика почти да не преглеждам или пък въобще да не гледам какво се случва, защото знам, че всичко е наред. А ако някой има нужда от нещо, той ми пише и ми казва, трябва ми това, намериме го, направиме го. Та, това да бъда в позицията мен да ме командват хората, с които работя, айде да го кажа по друг начин, които работят за мен, на мен ми доставя удоволствие. Защото а, те ми спестяват мислене. Да, и, което... и, и си гарантираме между всички, че а, ако аз им дам това, от което имат нужда, аз знам, че ще им дадат добър резултат. Те ще го дадат на клиента, клиента, а, нали, плаща. Съответно, хората, които имат този проблем, то е въпрос на комплекси, според мен, както винаги това, което много често обсъждаме. Проблема с високо его и ниско самочувствие. Един човек с, ниско само... с високо самочувствие и ниско его е много по-ефективен и той може да позволи служителите му да, му да го командват по правилния начин. А един човек с високо, само... високо его и ниско самочувствие, той никога няма да го позволи. Защото нито пък ще позволи служителите да знаят повече от него. Ако един служител знае повече от него, той ще се почувства застрашен. Да. А добрият лидер, както ти сам каза, трябва да знае, а, трябва да се старае той да е най-глупавия и най-незнаещия и най-неможещия. Защото това означава, че всички, че, че е обграден от качествени хора, които могат да му пазят гър гърба. Не мога да се представиш в колко случаи аз изпращам материал, е пак пример с Станислав, изпращам материал и му пише един, едно дълго съобщение да му обясня какви са всички грешки, които ще види и всички проблеми, които има с това, което му изпращам и да му кажа извинявай. Обаче знам, че можеш да го правиш. До някъде. И той просто го правя. Защото той знае как да го прави. Той знае аз как работя, знае къде допускам грешки, нали? Аз винаги се старая да бъда по-добър. Но, бъдеки в тази позиция психически, аз нямам проблем. Той няма проблем. Работата да върви. И няма такова задкулисно а, uh, напрежение. Аз да съм напрегнат за него, той да е напрег... напрегнат, за мен. Не, че няма проблеми, просто проблемите се разрешават по друг начин. И аз съм убеден в, в, ефективността на бизнеса ни, когато имаме някакво задание. Та хората, които uh, нали, може да са малко шокирани, от една страна от това, което каза като служител, нали, е как ще правиш нещо повече от това, което трябва да правиш, пък на също отгоре си началник и да ходиш да им чистиш. Uh, това са резултатите, които се постигат. И тези резултати всеки ги иска, но погрешно много хора разсъждават, че те трябва просто да тупнат с юмрук маса и да кажат, искам това. Те не, ще няма да го получат. Те пак ще получат това, което искат, но хората ще работят за тях като работи. Не могат да очакват креативност, не могат да, да очакват, нали, сега някой ще каже, давай, ама давай ти пример с някакъв сервиз за трактори, каква креативност. Критино, за това да помислиш как да направиш нещо, как защото тига. сервиз за трактори, аз не знам какво точно представлява, но съм убеден, че изисква много мисъл. Толкова беше лесно, нямаше да съществува този сервиз за трактори. Нали... Сега, относно тупането, а, нали, като жест аз ти казвам така да направиш, нали, uh -huh. това е команда или заповед, а, веднъж ми се наложи пак в същото място, сега, сега си го припомних като каза, Uh, на няколко пъти, нали, тя, тя границата е много тънка, uh, първо да им спечелиш доверие като лидер, да спечелиш доверие на, еки, на хората от екипа си, второ uh -huh. да допуснеш да ти говорят креативно, нали, говорим, да ти правят забележки, uh, uh -huh. но естествено с цел подобрение на общия работен Градивна процес. Критика. Градивна критика. критика, боже има от две думи за това. Uh, и границата между, нали може да изтървеш малко юздите и да стане така, че То при мен стана. Значи, влизам, аз съм подценен там. Uh -huh. После преминах през етапа, в който никой не ме слушаше какво говорех. После изведнъж им заострили вниманието към мен и мисля, че им показах, че могат да разчитат на мен, както аз много разчитам на тях. После стана, че май прекалено много се сближихме и почнаха така като на приятел Аха, да ми да, казват приятелска близост да си да ми казват а е това няма го правя това няма такова и стигна нали аз аз го изтървах този момент. Слава богу беше за за кратко и малко преди да напусна. Но а, сега не се сещам много исках да дам точен пример какво стана. Но единия колега не искаше да си Абе, нещо свързано беше с тези работни карти. Като че ли се приключваше годината ли, предходната и трябваше нещо да се опише. А единия колега не вършеше работа и си надписваше часове. Mm -hmm. а, аз го бях рапортувал това на високо ниво, защото аз такова нещо никакъв случай не толерирам. И да не казвам голяма дума, но аз исках да го уволня този човек. Mm -hmm. Защото а, не, не ми пречи това, че той не върши работа. Пречеше, че другите виждаха, че той не върши работа, а продължава да взима заплата и да, и да бъде на едно с тях. Mm -hmm. Което е недопустимо. Това аз като лидер. Токато не исках тип да Не това? Това е, то е демотивация на, на екипа. Именно сега. А, нормално е всеки човек, особено при гарен ден. Представи си, теб съм те пратил да уреш цял ден, а, а него съм го оставил да полива една саксийка с вода на, на, на завет mm -hmm. и ти се прибираш, чупил е цел но много ти е напрегнато, целият си бил в мръсотия и пек и този дете цял ден с една чашка полива вазата и ти казва, ай, какво става, бе? Що си такъв намръщен? И ти в този момент гаранция може, нали, може да си изпуснеш нервите и да си кажеш, ще какво. <laughs> да стига, че нали, аз се отрепвам за нещо, което ти можеш да се отрепиш а, винаги идва момента с заплатата. Най-вероятно взимаме една и съща заплата и та енергия той не е изсипа също от до колегата, дойде и ми е изсипа на мене. Mm -hmm. А, това момче, което беше изнерено, най-много го харесвах него. И... Нали, аз няма, сега нямаше как да отида и да кажа на други. Ей, ти що така не иска цял ден, пък виж тук стоян, какво си претърпя ковти ден и не се чувства справедливо оценен или поне ти не си справедливо оценен. Изчаках един-два дни, за да хем да мисля какво да направя. И аз реших, този колега, който исках да уволня, аз му знаех слабото място. Той не обичаше да попълва документация. И му липсваше документация и дойде момент, в който тази документация трябваше да се издаде. И почнаха мен да ме натискат от по-високо, да им събера документациите, да ги оформя и да ги препаратя. Кой колко е работил. Да. И влезнах в ден, в който той беше останал в халето, единствения въпросния колега, който не си даваше зор. И назовах го по име и казах а, до обяд да напишеш всичките рапорти, които не си написал и да спомниш цялата книга и да ми я дадеш, ако може. Това е работа, която той за цяла година не беше свършил, аз исках да го свърши за 3 часа. И той само се е смя. Викам, добре, Минах след още един час и му казах, не виждам да се започна, но пък това не, си не е важно. Моля се, се напрего. Той въобще не ме отрази, а и знаеше, че ще напускам. Беше в такъв период. И при третия път Малко отидах. се те. Да, и при третия път отидах, набих два юмрука на масата пред него. Ама така, той е седнал, аз съм прав и се подпрях на Сеща се. Mm -hmm. И му казах, ако това не го предадеш до днес, аз Официално ще поискам ти да бъдеш уволнен. И той ме гледа и ми а нещо там е, доса. Говорише някакви неща, които сега не искам да кажа. И му казах, трето предупреждение и последно. Няма да има друго. И а, той почна да пише. Той имаше време, той не беше въпросът, дали не да го свърши. Аз просто исках да го, малко така го стресна. И почна да пише. На другия ден дойде весел, каза, абе, аз пишам така, моля ми помогне, защото в моите записки и ти нали си имаш там, кога си ме пращал, къде. И седнахме един ден и двамата го написахме цялото. Аз гледам от компютъра и му казвам какво да пише, какво е правил. И накрая обаче, че той е уж работил хикс часа, ама не може да напише повече от хикс минус 100. И той по документи той работил хикс часа, което той си е писал. Само, да. че те са, реално са много по-малко. Ага. И изведнъж, когато почна коректно да попълва, из... почна да излиза лъжата. Не излязаха сметките. И той ви какво да правя? Аз казах, о, тук не знам. <laughs> тук не знам, защото аз си мислех, че ти пишеш коректно. А, ма не бе, то, тук, там, мога ли да помня всичко, кога съм мил трактор, кога съм сменял масло. И ми казвам, и другите момчета го правят. И аз, съм го прав... И аз го правя. И аз имам. Аз като началник също имам такава книга. И аз съм вършил някаква работа си. Пак цял ден съм седял на бюро. Аз това нямаше да го издържа цял ден на бюро. Но му казах, много съжалявам, ама такава е работата. А пък от това му зависи бонуса. <сълът> <сълът> нали? Той заплата ще си я вземе. Въпросът че бонус да. а, а не е било да не взима. И насмотаха ги нещата. Сега аз се разбрах. Последствия работата, той е глезен там, гледане, побутван и в крайна сметка не успяха. Всеки разбраха, той всеки го си го знаеше, той какви ги върши, но не можа да, да изтърпи последствията, които трябваше да изтърпи. Тоест липсата на бонус. Ти представяш си какви последствия. Ола, Горкия няма да вземе бонус. Той 40 години взима. Е, ти си взимал, но неправилно. <laughs> Та, това беше единствено случай, в който аз повиших тон и си показах тази страна. И то ни беше, пак казвам, не защото този ме дразнеше или ми сплъваше работа. То с него без него човек. Да, с него да, без да. него беше цялата работа. А, буквално съм му казвал, моля те, свърши това. Моля те, свърши това. И на третия път отивам и го върша аз, когато е в базата. Защото аз нямах право да напускам базата и така просто да ходя някъде. Дори да върша работа. Не, не да си ходя у нас. Почти нямах право да ходя на полето да оправя да трактор. Малко беше така там работата и го карам нещо в базата, моля те, направя го, моля те, отивам и го правя, защото аз не мога да го търпя това да не е свършено. И на всичко отгоре мен ще ме попитат това, що не е свършено <сък> после. И си казах, добре, аз съм тук за малко, мога да те покрия, не ми пречи да свърши тази работа. Знам, че не е правилно, но тук вече ам... и аз го бях ударил на уволняк. А, и си казвам, по-добре да го физически да го свършат, отколкото после психически на мен да ми да ти жи, да. да. Добре, така. можем ли да направим една компилация така, блиц от. А... Не знам дали да са съвети или по-скоро да са често допускани грешки, както при лидери, така и при служители, които се целят високо. Искаш ли да пробваме двамата? Ти За, започни е, да, да видя на къде биеш. Давай, давай. А, да се фокусирам върху грешките, защото ако човек елиминира тези грешки, със сигурност това, което ще остане, ще бъде а, качествен материал. А, добре, започваме от служителите. Грешки на служители, които според мен им влияят много зле. А, тяхната работа в принцип е да изпълняват и забравят колко е важно да поемат отговорност. Да поемаш отговорност означава а, е, аз казах, блица, но виж, не ми се получава. Добре, hmm. служителите трябва да поемат отговорност за бизнеса. А, по принцип, изглежда, че те просто са там, за да свършат нещо, да се вземат за и да тръгнат. Но ако те поемат отговорност за този бизнес, все едно е техен, това ще бъде оценено, не само финансово, и те ще бъдат по-добре по много, по много начини, според мен, ако поемат повече отговорност. Да. Аз ли съм сега? Ти си. Ама ти каза, че говориш за грешки. Тоест ти го отчиташ като грешка, че те не Добре. поемат отговор. да. А, прав си. Ай, хем аз го казах, хем гледай колко пъти се обърках. Значи нещо. Не поемането на отговорност от страна на служителя. Добре. А, друга грешка, ако говорим пак за служители. А. Това е възприятието че ти в 5, като си тръгнеш, след теб потоп. Mm -hmm. Тоест, естествено, не казвам сега всеки да остава да работи след работното си време, но така да си свършиш работата, че утре ти да се възползваш от ремонтираното или от изграденото. Mm -hmm. Тоест, работи се едно. Липса... Ох, Боже. <съкъс> Трудно е, не? Трудно е да. Еми, защото те са много нещата, как да го. А, липсата на чувството, че го правиш за себе си. Mm -hmm. И сега ще дам един пример, който и ти го знаеш, всички го знаят, а, баща ми го е казвал: едно време казва той, сега, комунизма, едно време ти като си в завод за Маратонки, ще отидеш да си купиш Маратонки от, те, от магазина, който се снабдява твоя завод. Mm -hmm. Сега е обратното. Ти понеже работиш в този завод за хляб, никога няма да го купиш. Да. Вярно е това. И още пише на някои магазини български обувки. Как да го обидяваш? отиват в мола да плачат по-скъпо за турски или италиански... Които най-вероятно са сполошени. Да, да, да. Но да, прав си. Прав си. И другото, като се знам какъв инженер съм, не ми се ходи на доктор. Това са много гадни неща. Това са много гадни неща, които май само в България ги. Да, да, да. да. Чувал съм, че в Германия повечето хора, когато работят някъде, те се чувстват горди, че работят в тази фирма. В смисъл, това е чест за тях, че работят в фирмата, в която работят. Но друг Аз... нещо, което... а? да. Имам познат, който работи в Ауди, предвигателите. Познай каква кара. Е, И нещо, не защото са му подарили. Защото uh -huh. той е работил подвигателя двигателя на тази която е знае, знае какво купува. Друго, което ми хрумва е това, че работниците, служителите много често решават, че е време да им бъде вдигната заплатата. Тук много много. Аз имах само тема такъв, при мен. Само един случай имах при мен. Ти го знаеш. Опитах се да оправя нещата а, чрез разговори и чрез а, предложения за това как да бъде вдигната заплатата. Но не стигнахме до консенсус и, и темата приключи. Но хората а, така, като грешка. Нека да го формулираме като грешка. Давай не безпричинно, добре, да кажем, безпричинното искане на повишение на заплатата. Значи, или трябва ти да носиш повече пари на фирмата от преди, или трябва да си по-полезен на колегите си, или трябва да си направил нещо много сериозно и добро за фирмата, но за това, че е минало просто някакво време, от последното <сък> да. повишение на заплатата ти, ако ми поискаш повишение на заплатата, най-вероятно ще останеш без заплата. Да. Ако просто така някой дойде и ми каже искам по-висока заплата, няма как да стане. Въпреки, че при мен не се работи точно с заплата, в смисъл има си заплата, но това не е, което хората печелят, а е по-базирано на реалните резултати и по този начин никога не съм имал проблем. А, но това, тази грешка хората да искат по-висока заплата, те не осъзнават много често в поколко тъна клет се движат. Не при мен, казвам по принцип. И с Леля ми разговарях миналия уикенд, понеже тя също управлява доста хора а, и се оплаква за това колко ниско интелигентни са, защото те искат повече, а предлагат по-малко. Или и, си, и си мислят, че държат човека, който решава за тях, а, здраво, а всъщност не осъзнават те в какъв риск са. А, тази грешка, според мен, е много важна. Това е при по-обикновените случаи, при по-низкоинтелигентните хора се случва. Просто е така, да кажеш, че искам по-висока заплата, но се случва често. Заплатата или въобще възнаграждението на всяко физическо или юридическо лице зависи от това колко сложни проблеми решава. Mm -hmm. Ако ти си касиер в магазин в съвременен магазин yeah. и започваш на 1000 лева след една година ти искаш 1200 кажи ми ти с какво подобри всичко това малко по-бързо маркираш ли всъщност на база да. на какво очакваш всъщност, да по-висока за ако е съвременно да се действа. Извинявам се да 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 примера с маркиране това, защото не караш хората чакат но ти имаш един лимит в крайна сметка по-бързо от, да, от uh, хикс продукти <към> в минута не можеш да прекараш. Въпросът е, че това е без без перспективна работа и не може да очакваш. Да се повишава заплата, седейки на тази каса и просто, ти си от 6 години касиер. А, да не казваме, че тя, а, системата в един магазин така е изградена, че на касиера да е много лесно. Нали? Или бъркам? Ами, да, да, в България да. И какъв Но... е проблема, който разрешава касиера? Ами да обслужва клиенти. Ако не е усмихнат, заяваш се с клиентите или клиентите се оплакват от него, той трябва да бъде уволнен. Mm. Ако е приятен човек, но не си изпълнява добре задълженията, документално или там каквото, както в пред твоя случай трябва да се пълват такива работни карти, при един касиер има други. Нали, трябва да брои парите в касата, да издава касата на следващия служител, да приема касата, да отваря, да брои, да документира и така нататък. Ако това не го прави както трябва, също няма как. Иде... Е добре. Идеята ми беше, че в един абсолютен сценарий ти си касиер, който си изпълняваш правилно задачите. Да. Ти да. имаш таван на, на, на развитието си. Да, и затова. На, таван на заплащането. Няма как да започнеш на 1000 и да стигнеш до 5000. Именно. Именно. Не е възможно Защото... да взимаш 5000, ако продължаваш да работиш на същото място и да, да вършиш също нещо по този Защото... начин. Ти практически нямаш какъв друг Няма какъв проблем да Как да, че казваш, резултат по 5? Няма как. Няма как. И тук трябва да си наясно, че като си касиер, може да очакваш някакво повишение, повишение но не да очакваш а, системни повишения до безкрай. Няма на база uh -huh. на какво. Ако искаш Няма да набаз. е така, тъй като аз съм бил касиер, сега а, се занимавам с бизнес започнеш да се занимаваш с бизнес, тогава може да очакваш и по 100% ръст на приходите ти всеки месец и по 200%. Само, че трябва да си готов да започнеш без никаква гаранция, без това някой да ти обещае, че ще имаш заплата на края на месеца. Всъщност точно обратното. По-скоро аз мога да обещая, че някой ако стартира, най-вероятно няма да има заплата на края на месеца в началото. Но тогава имаш възможността да да стигнеш до нивото, в което да си увеличаваш печалбата всеки месец да става все повече. Но... Защо, защото разрешаваш по-големи проблеми. Да. Много пъти а, служителите гледат шефовете си и казват, ей този каква кола кара. Ние не сме такива точно. А, особено аз с моята кола. Но просто грешката да не осъзнават защо а, защо това е така е, че Хората са в различни роли. А, нали, не говорим ако шефа кара феррари, говорим ако шефа има комфортна кола, с която трябва да пътува много, а, и да си върши работата. Това не е нещо, за което служителите трябва да завиждат на шефа си и да казват аз тук му работя, път той гледа какво си купува. Да. А, нали, всеки трябва да се знае мястото. Обаче, предлагам те сега, да направим един блиц с такива грешки, които допускат лидерите, и след това да отидем към може би според мен, най-интересната част от този епизод. А именно, как ти го казваш как да бъдеш саппортер? Как да, как да го обясним това на български? Преди това ще минем през лидерите, но искам хората да знаят докъде ще стигне, защото според мен е много важна тази част. Как, как можем да обясним като, ами, като трейлър? Саппортер, това е. А... Този изпълнител на лидерските а, команди, който прави така, че да не затормозява излишно лидера и дори да дава повече, отколкото се очаква от него. Но главната цел на сапортера, или под... как е на български сапортер, ами, не събам. знам на ама. Uh, много хубава дума имате. Uh, асистент, асистент, помощник. Yeah. Еми, не знам как да го обясня. Някой, който. Помагач. Помага. Yeah. Да. Някой, който. който... помага. Да. Uh, mm, не знам дали хората ще се почувстват идентифицирани с това, точно и аз както казахме. Да. Обаче е супер важно. Не... Струми са по-важно от другите две, нали? Лидери и този, който е служител. Точно. Не да си дясната ръка на лидера. Ма пък защо да не си дясната ръка? Ти, си... ти можеш си дясната ръка, можеш си секретарка. Все, все една и съща позиция, едно и също нещо правиш, просто позицията ти е по-лъскава или по-малко лъскава, но а... работата ти е една и съща. Но, но трудовата ти характеристика не трябва да е по-различна от друг твой колега, който е на същото ниво. Да. С, а, според мен, а, сап... а, аз казвам думата суппортер, колкото и да дразне някой, просто защото с една дума се казва и е точно ясно. А пък ние го дефинирахме да. вече какво е. Да. Суппортер, мисля, че това вече е до човека. Ако някой. Добре. Да, Чакай, давай. давай сега. Пауза, пауза тук. Да. Точно иска хората да разберат, че след накрая следва най-интересното, според нас е най-интересното. Но дай сега да направим един бърз блиц с чести грешки, които допускат лидерите. Айде започвам аз този път. Давай. Отвратителна грешка, всеки я знае. Лидера си мисли, че знае всичко и не, не се слуша в съветите. А, много голяма грешка. Давай сега ти по-накратко. Аз по-накратко. Хм. Аз ти най изиск... най Изискване. Изискванията а, да са демотивиращи. Изисквания? Направи това, ага. защото аз казвам: Оу. искам това да се случи по този начин. А, това е демотивиращо. Ако си лидер, трябва да водиш чрез пример, а, това е според мен. Неправилният начин да изискваш. Да. Макар че има моменти, в които. Ако, са Дара, ако е необходимо, както ти каза, че си реагирал в онзи случай, това е при необходимо, защото тогава вече човека абсолютно не си е в ролята. Той трябва да бъде в една роля, в която той не иска да бъде. А пък иска да си получи заплатата или бонуса. Няма как да стане това нещо. Има има и друг, различно е. Има и други изключения, когато работа е много нажежена, срока е много кратък и белята е голяма. Или пък, mm -hmm. или пък е белята на косъм да се случи. Лидера трябва да каже аз така го виждам. Сега ми се въртят примери от тракторството и сервизната работа. Но няма да го дам пример. Както е, на обект или на някаква работа са изпратени лидера с подчинен. И двамата я е вършат. И двамата я е вършат. Дали е а, физически, дали е умствена, дали е креативна някаква, те я вършат. Обаче срока ги натиска страшно много. И според мен един ледар трябва в такъв момент да каже, а, слушай ме какво ти казвам, довери ми се и действаме. Поемам отговорността и риска. Аз знам, че това, което ще направим а, в момента, ти го виждаш като не е най-правилното, но обстоятелствата са, са такива. Слушай и изпълнявай. Да. И почва да се прави нещо. То, То всъщност е поемането на отговорността да. и комуникираш на другия, че а, може да си окей, okay, само че това ме е работа, аз да реша поема отговорността само преди това, което ти казвам. Да, да. Просто ситуацията е такава, че изисква рязко някой да вземе решение, колкото и рисковано да е, колкото и да не звучи логично, защото много често а, се случват а, хубави неща след а, висока риск. Mm -hmm. Mm -hmm. А ако започне едно обсъждане. А, това, а, когато аз в началото, когато имах бизнес, имах а, съдружници, а, много често снимахме или ивенти, или а, свадби, или бизнес- ивенти, или сватби, или някакви културни неща, и бяхме трима души, понякога ставахме и четирима петима, но трима бяхме съдружниците, и някак си имахме тази оговорка. Че лидер за този проект е този, който има най-много опит с тези проекти, той казва, какво се прави, а другите, въпреки че сме съдружници, мълчат и изпълняват. Ако имат нещо да кажат в удобен момент, в спокоен момент или в друг ден, когато не сме на работа, но лидера решава, ако той реши пита, за идеи, но ако той каже не се задават различни въпроси, абсурд пък да се водят спорове и ама не ама аз мисля не. И това всъщност не създаде една много здравословна, здравословен навик на работа. И аз знам, примерно, той ми казва да направя така, той носи отговорността, аз изпълнявам. Ако нещо се обърка, той е този, който обяснява, той е този, който нали, е, е, е отговорен. И обратното, когато аз съм. Когато изпълняваме проект, в който аз съм силния, аз решавам, мога да кажа, какво предлагате, как предлагате да реагираме, или реагираме така. Няма спор, ама аз, ама ти, ама горен съм, ама не. Сега така. И никакви спорове. И това ни, това ни помогна не само да изглеждаме професионално, а всъщност да работим професионално. Защото в, в този случай конкретен нямаше един лидер, а, по принцип, а всеки беше лидер тогава, когато е най-логично той да бъде лидер. Точно. Е това беше много интересна ситуация. Не знам в колко нали, случаи се случва а, нещо подобно в един бизнес или в една организация, но при нас беше така, че и тримата се разбирахме от работата, но винаги единия знаеше повече за този тип проект и беше някакси общо съгласие без излишни глупости. Няма, ама ти що така ми го каза. Не, не, не. Аз ти го казах, ти действаш. Това е твоята работа днес. Утре ще обратно. Бързаме, действай. Няма, няма спорове. Мисля, че нещо такова имаше предвид. Да, точно така. Когато трябва да се вземе рязко решение и не подлежи на коментар, трябва да се каже категорично. Mm -hmm. това е редко Аз казвам, че, според друга грешка липсата на, на ясна комуникация извън стандартните а, професионални теми. Ясна комуникация от един лидер а, липсва много често към, към хората, с които работи, и то се изразява в това, че той, влизайки в ролята на лидер, понякога забравя, че, да, както току-що споменах, има много моменти, в които, които са критични и той просто трябва да каже какво трябва да се случи другите го изпълнят. Но има и други моменти, в които трябва да има отворен дебат и когато някой попита, ама защо това искаш така да го направим, да се седне и да се обясни. И колкото и странно ли нали, да, да изглежда кой е най-богатия човек в света в момента, Илон Мъск, ако обърнеш внимание на негови интервюта или в YouTube видео, където участва, на него му задават много глупави въпроси. И то отговаря с изключително внимание, търпение и детално обяснение на това, защо е взето това решение. Да. А, мисля, че е един чудесен пример. Просто комуникацията трябва да бъде на ниво и лидера да има търпението в подходящия момент да, да обясни, защото ако неговото кръжение не е наясно с това, защо се прави едно нещо по този начин, то лидера няма как да очаква те да могат да вземат правилното решение в. Утре. Нали, не са просто машини. Съгласен съм. Хрумва ли нещо друго смислено по тази тема или да отидем към последната и може би най-интересната? Не, ние общо заето описахме грешките. Давай към последната. Добре. Последната. Значи, пак да се опитаме да го дефинираме. Ако си човека, който спасява положението, а, помага на, на лидера, саппортер, както ти казваш. Да. Много ми харесва тази дума. Жалко, че нямаме на български. То буквално е помагач. помагач. Но, но да, това е много странна позиция, защото зад колисно ти си човека, който спасява положението в много много случаи. А, и го знаеш. Но публично не си ти първия. Да, но това е обвързано с менталната нагласа, че ти няма да обереш лаверите. Точно така. То не се пак прави да ти за... харесва. То не... Да, то не се прави за това а, да, да ступнеш по гърдите и да кажеш а, целият проект се получи заради мене. Въпреки, че mm -hmm. никой не го видя. Или? Но да знаете, mm -hmm. ей аз съм. Аз съм то. А, това е една позиция, с теб сме си говорили много пъти, това е една позиция, която аз обожавам да бъда в която аз обожавам да бъда, защото отново го свързвам с работния си стаж. Аз, като новобранец, не разбирах от нищо и така, с времето, нали, както е при всеки, учи се на това, и това. Естествено има неща, които ти харесват повече, други, които по-малко и един съвет, който винаги съм давал на някой, който го иска, естествено. Как да прогресира в работата, хващаш това, което никой не обича да прави, ставаш най-добрия в това нещо. Mm -hmm. По този начин си гарантираш работното място и а, това, че никой няма да се бърка в работата, защото никой не иска да го прави. Никой няма да иска просто. Никой няма да иска, да. И когато мен ми се отдаде такава възможност, тогава нали, избрах да се занимавам с това прецизното земеделие, което по-рано го споделих. А, никой не искаше да го прави това, защото първо включваше висока отговорност, второ а, комуникация на английски язик предимно и трето беше нещо ново за тогава или поне за тази фирма. Какво значи висока отговорност? Колко би струвала една грешка? Ти знаеш, нарочно питаш. <laughs> да. Защото искам хората да се представят, аз нямах представа, докато ти не ми каза. Самата апаратура струва струваше тогава между 10 и 40 хиляди лева, но бонусите, които можеше да докара някъде сигурно са стигали милион или милиони. Не знам честно казано не знам, но грешката, която може да направи е абсолютно същата или стотици хиляди лева или милиони, ако не се хване на време. Какво mm -hmm. значи това в случая сега малко детайли. Прецизното земеделие означава на един трактор да има GPS и, и той да се води. Представете си сега едно поле квадратно. Той започва от единия ъгъл, почва да обработва така, така, така. Да, да штрихова на прави линии целият квадрат полето. И трябва да абсолютно точно и като се движиш в едната посока, после като обърнеш на обратно, трябва да се изместиш един ред на страни и да се движиш в обратната посока. И uh -huh. това се използва предимно. При сеене. И не трябва, сещаш се, не трябва един ред, който сееш, да отиде върху другия. Или пък прекалено близо, или пък прекалено далеч. Защото тогава следват загубите. И когато ти не настроиш добре нещата, това поле няма да бъде штриховано както трябва, или ще се загуби много материал. И лошото е, че в повечето случаи разбираш, че е станала грешка, като почне да пониква. След няколко месеца, да, или след седмица. Да. когато са хвърлени много часове работа, много ресурси, като нафта, да, там после, където ги поливат растенията, турят ги, и представи сега едно поле, ти очакваш <laughs> да видиш успоредни редове 100, примерно, и изведнъж ще никнат по диагонал 30, от които 30-15 препокриват другите. И става нещо ужасно. То после не може да се. Е... Няма как да го правиш. Ня... Няма как. Къв... Не, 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 абсурд, трябва да изореш всичко и наново. Та една такава грешка, колкото е по-голямо полето, толкова е по-голяма, толкова е по-скъпа. Това е сериозна отговорност, аз само два детава ще вкарам. Допустимото отклоне. Всъщност отклонението, тук говорим за до 4 см по памет, В смисъл до 4 см отклонение на гумата от там, където трябва да бъде което е нищо и съответно нали, хората, които не са много технически ориентирани. Това няма как да стане с Google Maps, да се го сложиш на телефона и да управляваш трактора. Става просто съвсем друг вид системи, които са много, много, много по-прецизни и така. Исках само да дефинираме какво значи отговорност в такава ситуация. Давай напред. Отговорността е, да те поправя, не, 4 см при най-прецизното беше 2-2,5 см. А, ага. като е, всеки знае лавандулово поле. Ето, страхотен пример, сега всеки си го. Нали, Изглежда перфектно. Всички венеги. обичат, нали. да. И не знам някой дава ли сметка това как се се. Това нещо се се, по памет казвам, между 2 и 5 км в час. Ти кога ще разбереш, че си на крило? Като се движиш с 2 до 5 км в час на равно поле, което няма поникнала лавандула, ти сееш в момента. Mm -hmm. Кога ще разбереш, че се засял на криво и всъщност тая линия, която си изпънал напред е равна. Да, ти можеш да видиш по браздите от трактора, но с скорост от 2 до 5 км в час ти пускаш много семена, много нафта отива, много ресурси отиват. Времето най-вече времето и виждаш чак на 30-40 метър, че тази линия май върви на криво тази Да mm -hmm. и всяко едно рестартиране на този процес коства още повече време. Та, толкова струва тази отговорност. Да. И а, много се отклонихме. А, в случай аз бях лидер на а, този екип. Екип от един човек аз. И, но в същото време аз съм съпортер на целия сервизен екип и най-вече аз, в крайна сметка, представлявам а, началника ми, който ми е дал да свърша тази работа. Uh -huh. И а, в случай, че нали, имали сме случаи, които е, дори с въпросния началник съм изпращан да свърша работа, свързана по моята специалност, там с а, прецизното земеделие, а, но той е лидера, той. А, не, това не е хубав пример. Друг пример с друга работа. Не е точно това, защото в случая никой не Дори началника ми не смееше да се бърка в тази работа. А, но отиваме да вършим нещо друго. Той е водещия, както при операциите, всеки знае, има един оператор, един хирург, който оперира и асистент, нали така? Да. А, хирурга взема решенията. Обаче този, който му помага, ако е безотговорен, пациентът ще Няма умре. как да стане радост. Да, няма как да стане. И, и в такива моменти ти трябва а, първо да има комуникация. Ти трябва много като суппортер, много хубаво да разбереш крайната цел каква е. Да я вземеш при сърце. Отново се връщаме към по-рано споменатото, че трябва да ги правиш нещата. Аз дори за себе си го правя по-добре, когато работя за някого, го правя по-добре от толкова, колкото би го направил за себе си. Имам си ини стандарти за мен, с какво съм доволен, но знам, че може отгоре. И, и съм mm -hmm. се старал така да работя, не като за мен, а като за по-добре от мен. Това си ми е мой, моя лична граница. Всеки си има някаква негова граница на качество. И когато да. си саппортер в такова нещо, е това е, трябва да ти е водещата сила. Да искаш да направиш нещата по-добре от, от това, което си представяш. И тъй като ти си саппортер, ти не вършиш основната работа. Ти трябва да си запознат с детайлите и как, нали, малките детайли да ги изправиш и да ги. Перфекци... Ого, перфекционизираш, няма така дума. Перфекци... Ами трябва да. да си перфекционист в тези неща, в малките детайли, mm -hmm. които никой не вижда, че ти ги вършиш, за да може да изкараш лидера си, че е свършил гениално работата. Mm -hmm. И лидера, естествено, опира лаврите и това не трябва да те предснява. Да. Напротив, ти трябва да си много доволен и да си кажеш, ес, yes, нали? Успях. Шо... Успях. успях. Успях да го подкреп, подкреп... Ето, подкрепа е думата. Само че как се казва човек, който е подкрепя. Да, подкреп, подкрепа е правилното. Да. Но, но тук е хората, вероятно, се мислят, добре, никой няма да веде, никой няма да го оцени това нещо. Не е така. Само един глупав лидер няма да оцени този да. тип работа. Точно така. Всеки интелигентен лидер ще знае, че ти си по-ценен и от него в по-голямата част от времето, Ма защото не, ти разрешаваш проблемите. Виж, то е много лесно да се засече. сапортера не се доказва с една работа, с а, един проект. Саппортерът mm -hmm. се доказва, това е, <laughs> това е неблагодарна позиция, общо взето. В футбола има, примерно, казват, а, този дед върши черната работа. А, отбора играе, има си капитан отбора, има си нападател, има си вратар, има и защитник. Нали така? Mm -hmm. Обаче, в почти всеки отбор има един здравеняк, който обира грешките на останалите. Много често тия, тия играчи се намират в центъра на, на терена. Той помага на нападателя, той помага на защитника, ако трябва и шеварде. Uh -huh. И честно казвам, неговата работа много не се забелязва, но в крайна сметка отбора се е добре. И, и сега има си специалисти, които следят, има си статистика. Примерно, този човек, той не е защитник, но е спрял пет опасни атаки. Той не е нападател, обаче от негов пас са станали два гола. Той не е вратар, mm -hmm. обаче при огов удар е застанал на правилното място до градата и са го нацелили стопката него. И не е позволил da. да влезе. Нали, това в един матч от 90 минути а, никога у... не прави а, крайното нещо, но е винаги там по средата. Точно. Той, той е, е пълнежа, той е спойката между всички останали. Mm -hmm. Mm -hmm. И това е неблагодарно, защото те казват накрая, Роналдо вкара два гола, вратаря на, на Манчестър спаси Дуспа и а, средната линия на отбора се справи много добре. Да. Който е там. Да се да. чувства поздравен. Да. Което това беше е. много добър пример. Между другото, въпреки, че не разбирам от футбол, го обясни много добре и го разбрах много добре. Надявам се. Наистина от футбол нищо не разбирам, обаче така като го, го описа много, много добре. И човека, който е репортер, той трябва да е до известен степен по-отговорен дори от лидера, защото лидера, понеже той носи не само голяма отговорност, но и няколко, отговорност за няколко неща едновременно. И за хората. Е, е много, да, и е много възможно да пренебрегне някоя от тези отговорности. И ако там няма някой сапортър, който а, да попълни тази празнина, крайният резултат няма да е толкова добър. И в крайна сметка, кой ще потерпеш? И сапортера ще потерпеш. Защото отбора. Да, е много. да, да. Значи ти не обираш овациите, обаче обираш негативите. То, това е малко гадно. Но, така е. Но е така. Колективно ги обираш. Но а, сапортера в същото време е някой, който. Да. А, нали? Изглежда неоценен, но. Аз съм сигурен, че един добър съпортер е много ценен вътрешно. А, а понякога и външно. А, ще дам един малък пример с. Няма да казвам конкретно клиента, а, понеже е известна фирма в цялата страна. А, голяма фирма. Вършим работа за тях. Продължение на година и половина, може би две. А, има един човек. От тази фирма, с който аз комуникирам. Аз не комуникирам нито с шефа, нито с а, продуктови менеджери. Аз комуникирам с един човек. И този човек е нещо като свързочник. Едно време, като имаше. Нали, сигурно си гледал по, по разни видеа или по телевизията. А, като се обажда по телефона и една госпожа с ни слушалки mm. изважда едни кабели от едно място и ги свързва на друго. Аз винаги съм я наричал тази дама свързочник. А, но тя беше брутална. И аз имам чувството, че. А, нали, тя комуникира с много изпълнители като мен, нали, като нашата фирма, а, но тя винаги беше готова да улесни моя процес. Значи, тя да улесни моята работа. При положение, че на нашата фирма се, се плаща за да свършим работа, готова да, а, да попита, който трябва, да ми даде контакта, на който трябва, да предаде на който трябва. Да свърши нещо, което ще ми улеси на мен деня. А, комуникацията е супер чиста, супер подредена, а, нищо излишно В същото време, като се чуем, нали, нормално е в нашите разговори да споделим, че нейното дете се е разболяло, или моето дете се е разболяло, или пък празнували сме рожден ден. Нали? Има тази лична част в разговора. Винаги е с усмивка, винаги е с голяма учтивост, Когато има проблем, никога не се обвинява другия, а се поема отговорност от двете страни и оправяме нещата някакси. А, този човек, тази жена в тази конкретна фирма, за мен е просто терминатор. Ако не беше тя, ние щяхме да откажем от този проект от наша страна и да кажем това няма как да го вършим. Не е въпрос на пари. А, това е клиента, от който най-много пари може би сме печелили на месечна база. А, и то периодично продължение на доста време. А, но ето един сапортър, който м- световно ниво. не Наистина, да. И е една жена, която като я погледнеш, изглежда нормален човек. Не е някакъв гик, нали, не, е с някакви слушалки, тук пет лаптопа, не знам си какво. Не, тя просто е на телефона и на компютъра, действа и мело напред и мело назад, телефонен разговор вдига, обажда се, обяснява, че предава информацията. Обаче без нея няма, няма как, да работи това нещо. Няма как да работи. И аз, като съм комуникирал с нея, винаги съм си казвал, това е човека, който спасява положението. Винаги и никой не го знае. Никой не я познава. А ето, а, имам правед, извън нали, техни клиенти или нещо такова, няма как някой да я познава. Тя е за вътрешно нареждане, вътрешно разрешаване. То не е разрешаване на проблеми, то е нареждане, свързване, организация. И това на човек ще му прозвучи, е някаква секретарка, значи. Ами, ми нека. Не знам, някой, някой може да нарече някаква секретарка. Да. Обаче аз ти казвам, че имам повече уважение към нея, отколкото към собственика на компанията и към менеджерите на компанията. И, и ако сега... тя ми каже нещо за мен има повече тежест, моля те, направи това за нея, по-скоро ще го направят, колкото за нейните шефове, откъдето реално идват парите, които нали аз печеля. И, и това чувство, което е оставя тя в тебе, не е от една работа. Нали не, това? не, то е от, от, от ежеседмични, даже понякога ежедневни контакти, разговори, обмен на информация в продължение на месеци, над година, година и половина. Това е човек, който просто ти пази гърба и ти искаш да му пазиш гърба. Точно. Попа... И, и тогава работата е много лесна. Просто защото ти е спокойно и ти искаш да я свършиш добре. Това, всеки греши. Това всеки се, се извинява. Но... Това се опитах по-рано да кажа. Аз самия се отплеснах, че сапортера се гради с време. Тоест, да. той се забелязва с време. Сега представи си в по-малък мащаб. Примера, който Дари е страхотен. Нали? Ти описа, може би, най-добрия сапортер, който може да. Тоест, човек с качества за да бъде най добрия свързочник, опора, гръб, честач и на нали, мръсните задачи, а, но как нали, някой си каже сега добре, аз може да съм такъв, само че мене вече половин година не ме забелязват. А, сигурен съм, че който и шеф да има, той го забелязва. Сега въпрос вече на етика е на на лидера или шефа, дали, дали ще, оцени и ще възнагради въпросния служител, защото той е много лесно да не го възнаградиш, понеже може да, да кажеш, ми, ти, ми типа, какво направил, не ти, какво си направил, нали? Да, какво си направил, да, по специално си направил. Ние постигахме това и това, ама ти какво направи тук? Да. Е, аз точно тук не съм направил кой знае какво, само че аз не съм направил кой знае какво навсякъде. Да. Да. И в крайна сметка. Просто съм по-дупките. Да. Тъ, на такъв С... човек не, не идва лесно наградата, но както казах и по-рано, той не трябва да работи за да я търси. Само идиот ще позволи този човек да не се чувства доволен и щастлив, защото Защо? загубили го, било то за пари, че не му се плаша добре, било то заради отношения, загубили го този човек, него да го заместиш е в пъти по-трудно, отколкото някой с ясна длъжностна характеристика. Точно. Защото за ясната длъжностна характеристика си има сиви, има си образование, има си години опит, стаж, пускаш една обява, затрупвата с 300 uh, кандидатури, отсяваш 15, провеждаш интервюта, ето това е. Добре, ама такъв човек, който, както ти каза, не си лечил от един разговор, не си личил от една задача, дали е добър в това. А, защото то зависи от характера, му, не толкова от уменията му, колкото от характера, защото той може да няма уменията да работи с компютър, може да се пише на листчета и за него да е по-лесно да се обажда на, на всеки човек по телефона, но важното е, че ще бъде свършена работа. Целта ще бъде ли постигната, нали, имам предвид, <към> винаги, това е тема за друг разговор, но винаги отношението и а, не са толкова важни, практическите способности, колкото на гласата на един човек, за това какъв резултат може да постигне. Именно. И това няма как да го оцениш на едно просто интервю за работа и на база някакво се си сиви. Няма как да стане. Така че само идиот ще загуби такъв човек. А, да и а, затова и в началото на темата <към> сме да кажа това не, не е умение, което да придобиеш. По-скоро това трябва да, да си роден с него трябва да ти харесва да помагаш. Да, то се ражда с това ти харесва да помагаш, след това просто може би го а, започваш да да използваш различни инструменти, за да можеш да правиш това, да помагаш. Дай. Инструментите могат да бъдат дигитални устройства, могат да бъдат, може да бъде телефон, може да бъде, нали, възможност за комуникация между хората, а, мотивация, много неща могат да бъдат, но прав се че в Основата е желанието да помагаш. И то безвъзмезно. Сега, ти mm -hmm. Ясно, че го правиш за пари. <към> Заплата и вземеш, но да. ако нямаш истинската вътрешна мотивация, no. няма как да ставаш за тази работа. Просто Зна... не е възможно. Знаеш какво ми дойде на ум? А... На мен току-що само е така да дойде ми на ум Кажи. В... В противоположния пример е за човек, с който за един нов наш бизнес се налага да комуникираш. И постоянно ми се оплакваш от неговата реакция. Като, Аз ли? да. Да. Бизнес, който стартирахме тази година. да, ага, да, да. така, комуникираш с човек от, от нашия доставчик. Да. А, който просто не е за тази работа. А той е точно в същата позиция, като тази жена, която ти описвах досега. Той е в същата позиция, обаче ти просто всеки път ми казваш, не човек, това ако пак трябва да говори за този ама... Той ще каже, уф, стига, стига, чакай стига. малко. Не де, че да. да. Но има хора на тази длъжност, на, на тази позиция, които просто не стават. Именно. То... А няма да го коментираме. Този. Да. Да. до там да се остане. Още работим, да. <сък> а, какво ми хрумва на мене? Сега, ти, нали? говорихме, засегнахме дропшипинга като мое занятие, говорихме за бизнес и глупости. Сега аз де факто имам дропшип бизнес, нали така? Аз съм голяма работа, продавам. Така. Де факто моята работа е сапортер. Аз съм този, който свързва производителя с клиента. Аз да. никакъв бизнесмен не съм. Аз съм обслужващ персонал. И и това, което правя е, да аз препродавам стоката на, а, на тези, с които имам договор, на производителя. А, обаче това е приятната част. Но когато има проблем с стоката, клиента кого пита, пита мен. Защото аз съм го продавал. За него аз съм, mm -hmm. аз съм бизнесмен, аз съм голямото. Естествено, той не е длъжен да знае, че аз не съм, че аз съм един посредник, който всъщност го таксуват са повече само заради това. Но. Ето, всеки магазин е това. Всеки магазин е това, абсолютно всеки магазин е това. Но каква е работата сега? Моя доставчик, главния, има рейтинг в Google 3,5 звезди. Като го погледнеш, ти би ли си купил от тия хора? Не, 3,5 звезди е много ниско. Така, това 3,5 звезди, какъв процент е от 5? Мм 50... Малко над половината. 60%. Тоест имат да. позитивен, фидбек, позитивен фидбек, позитивен отзив от хората 60-65%. Mm -hmm. Моя магазин в eBay наскоро падна на 99,2, което много ме турмози заради два фидбека, които получих едно след друго заради калпав продукт. Айде ти кажи това как става. Продавам тяхната стока. Те имат 65% фидбек, аз имам 99,2%. Mm -hmm. Ето това е работата на саппортера. Да, да. да спои, да оправи проблема, да, да синхронизира клиента с по-горното ниво. По принцип над 80% позитивни отзиви, аз вече имам доверие на този бизнес. А в твоя случай наистина да паднеш толкова ниско на 99,2. Аз знам какво имаш е предвид, то не е само въпрос на, на това как ти се чувстваш заради тази цифра, е въпроси на а, практически последици за теб, а, което е гадно, ами не, но пък е а, и честно. Реално в eBay метриката за отзивите, за фидбека не влияе на позиционирането. То влияе само на хората, които търсят да купят. И uh -huh. за да дадем нали, малко по-голяма яснота какво значи 99,2%, ще окажа така. А, понеже сега го виждам тук. Магазина ми, който има 99,2% позитивен отзив, е с 17 000 реализирани продажби. Не бройки, продажби. Да. 17 000 с процент 99,2%. Ами, захвалене си. Това, са, това значи, че аз имам в момента, за последните 12 месеца имам 9 негативни фидбек а, оставени, отзива, от които 9, 3 от тях са абсолютно неправомерни и са грешки на купувачите. Нали, без да се оправдавам. Айде махни и тези трите. Аз това е ос... по-малко от един човек на 100 Да. Н негативен фидбек, нали. Не да. По-малко от един на 100. За една година. Това е... Да, не, а, за... а твой доставчик има 3,5. 3,5 звезди а... или... Че... Който е към 60%, 60 позитивен. Да. Ето, това е ролята на... Сега аз много лесно мога да кажа... И знаеш какво много е отвратително? Сега има хора, които стават фидбек, казват, този продукт е изключителен букук, не ми харесва. Сега, то е много наясно, че в този специален случай продукта, за който говоря, е един от е, негативните отзиви, моята цена е два пъти и половина по-ниска от най-низката в eBay. Защото е в промоция в момента. Сега най-лесното mm. е да му кажа, какво искаш ти бе, за толкова пари, толкова. Да. Това не аз първо повтарям, докато се занимавам с е, продажби. Най-глупото нещо, което може да кажеш. За тия пари толкова. Един вид ти сам казваш, ми аз съм си букук. Толкова струвам, аз, аз толкова, толкова ти дам. Аз толкова струвам. И на такъв клиент казваш, извинявам се за невероятно лошия опит, който имате с нас, с тази транзакция, как да направим така, че да ви облагодетелстваме и да се. Пъщат, и нещо да трябва да, да измислиш. Еми, трябва да измислиш. И той казва, ами, аз искам да го върна. Не, какво ще кажеш да не го връщаш, пък да ти върна парите? Добре, може. Вече оттам там нататък аз как ще се оправям за тия пари, защото тия пари аз решавам да му ги върна, не, не ги решава моя производител. Да. И точно в такива случаи, мой производител е казал, ние не връщаме пари за случай че той не го харесва. Просто не му харесало. Да, само че на мен това ми струва 10-20 долара. Фидбека ми струва много повече. Реномето. Mm -hmm. Да, да, да. И ти си преценил, нали, да имаш една загуба, но друг вид печалба. Не ми да, просто да седи. И съм имал много клиенти, много в eBay, американци. Знаем там а, обслужването на клиенти на 50. -тал. Това е нещо. Обязателно. Съвсем друго ниво. ниво. Хората разчитат на това. И съм имал много клиенти, които казват, аз купувам от тук просто защото пише 99. Аз предимно седя на 99.67. Има няколко месеца подред с 100, <съква> което беше направо невероятно. А, наистина е невероятно. Да, невероятно е направо. Но много са ми писали купувам от тебе защото е такъв процент отзива. Сега те са малко на брой. Ама ето той идва тук. Ама те да. са малко на брой те които го казват всъщност. Аз не знам колко. Да ти... защото не всеки си го питал. А, да да да. А, Та са значи... съм аз съм съпорта в а, този бизнес. Аз не съм. Колкото Тали... и странно да звучи въпреки че сега не знам дали е окей okay да споменавам какво печелиш на година или какъв оборот имаш, ако е удобно се... кажи, ако не удобно не казвай, би... но нали, като цяло да... много хора е в да тази казва... ситуация Ти биха се сереб... срамували да че са сапортери. 17 000 продажби и клечки за уши да продаваш, направо се. Да. <laughs> <laughs> Добре, предлагам да приключваме за днес. В, в а, описанието хората могат да видят това, което ти ще ми кажеш, че искаш да оставя, като социални мрежи или места, където могат да научат повече за теб. А, така че ще ми ги спратиш и прецениш кое е адекватно в този случай, каквото ми дадеш, това ще сложа аз. Ако някой иска да види кой си, къде си, какво правиш, какво споделяш и така нататък, да могат да те намерят. Така че ще ми го спраши после, аз ще го сложа в описанието и хората ще могат да го разгледат. Добре. В други случаи ще си говорим за други теми. Айде следващия път ти ще избереш темата от списъка, който сме си направили Добре. и ще ме изненадаш мен. Значи ли, че аз съм системен участник в твоите подкасти? Ами... Защото искам. Да, да, <laughs> да. Аз, аз, защо аз, да не. Нали бях си започнал YouTube канал, но това е цяла тема, цял подкаст можем да говорим и то... Тя е малко болна тема за теб. Тя е болна тема, но а, би била интересна е полезна, не толкова, защото аз съм интересен, ами какво ме спря, това ти имаш подобни видеа направени. А, кое е спирачката в дейността ти, дали е бизнес или хоби? Кое е спирачката там? При мен е това, беше... това, отива, към, отива към списъка тогава. Добре, добре. За нещо, което трябва да разкажем. А пък съм такъв, някакси, не знам сега как ще се възприеме това, но Uh, искам да си споделя мнението. Пък ще двама човека да го чуят. Ако е полезно, ще е супер. Пък моя YouTube канал умря. <laughs> аз го обих. Съществува там някъде. Още ме го препоръчва YouTube. Добре. Uh, благодаря ти за участието. И аз Пак ще правим неща. Хората, ако имат някакви идеи, въпроси или каквото е, могат да ни пишат, да споменат някъде нещо и така да се ориентираме. Но за сега. До следващия път. Чао, чао.